Навлизането на иновациите налага нови стандарти за производители и доставчици на игрално съдържание. Какво е значението на тази индустрия за икономиката на България? Все пак този период беше твърде динамичен и в България от чисто регулаторна гледна точка, от това, че организаторите и стопанските субекти трябваше да се съобразяват с доста сериозни изменения в регулаторната база. Имаше много сериозна динамика в развитието на наземния сектор, така и на онлайн сегмента. Игралните зали и казината трябваше да се съобразят с нови изисквания, което доведе до известни сътресения, затваряне на някои обекти, преместването им на други локации, за да отговорят на нормативните разпоредби. Наблюдава се една тенденция за увеличаване на пунктовете за спортни залози, като онлайн индустрията също така се развива. Индустрията отчете един сериозен ръст на платените данъци и такси за последната година, който е над 30% с увеличенията, които дойдоха в последния момент в данъчното законодателство на Република България. Какви са движенията? Към 31.12.2023 година съответно игралните съоръжения, които преди това към 31.12.2022 са били около 33 899, са намалели до 32 698 с 34 735 места вече към 30 септември 2024 година. Тоест има едно намаление от около 2000 игрални съоръжения поради значително увеличените данъци и такси. Сега най-интересното, приходите, които индустрията генерира в държавния бюджет за 2023 година, са в размер на 362 милиона лева, което е с 11% повече от 2022 година, когато бяха около 327 милиона лева. А за 9-месечния период от 1 януари 2024 до 30 септември 2024 са внесени близо 380 милиона лева, което определя едно стабилно нарастващо ниво на държавните приходи с увеличение на таксите, но това представлява една допълнителна тежест, чисто данъчна тежест върху организаторите. Тъй като за 9 месеца са събрани 380 милиона, може би, ако се екстраполира до края на годината, аз очаквам около 450-480 милиона да бъдат събрани. We've seen regulations coming from monopoly systems being very reluctant to regulation and then learning that if it comes to the most important goal of gambling regulation, which is consumer protection, or we can even say player protection against, well, being addicted, against being addressed by all these threats of gambling, the only way to protect players is regulating and licensing. So when we start regulating all these countries, it is a move from one step to the other, going from strength to strength and trying to offer more products and try to offer more sophisticated tools of player protection. Моите колеги вече така устроиха сцената засегнаха този важен въпрос за рекламирането, ограниченията и евентуално забраните за рекламиране в Европа. Бих казал, че това е постоянно възникваща тема на всички конференции и изложения като това. И мисля, че е справедливо да се каже, и това е една тема, която постоянно се променя. С други думи, с много малко изключения, никой изглежда не е намерил правилния подход към солидно регулиране на рекламата
когато става въпрос за хазарта. Мисля, че всички сме съгласни с факта, че рекламата на хазарта трябва да бъде регулирана. Такъв въпрос дори не стои